След малко влизаме на снимачната площадка на Столичан в повече, където ще отговорим на гениалния въпрос защо в повече, кое им е в повече на столичаните, дали столичаните са в повече или на тях има нещо в повече. Ще попаднеш в кадър. Сега имаме уникалната възможност да попаднем в кадър. Не успяхме да попаднем в кадър, продължаваме нататък. Защо столичани в повече? Като се огледаш, ще разбереш. Значи остава да се огледам. Мерси. Айде, паце, звук! Да те питам защо в повече, кое е в повече? Не ме питайте такива. Сериозно ли? Да. Повече аз в момента работя, върша работата. Нищо излишно. Пера прането и мия чини. И какво става сега? Тихичко. Ти откъде си? От село Извор. Аз съм от гардероба. Сериозно ли? Да. От София? Честито. Един човек от София. В хладилника на семейство Лютови има малко масло в повече. Тук дали има нещо в повече? Ей, сега се връщам. И тук няма нищо в повече. Айде, паце, звук! Запознаваме се с Иван Юруков, от когото може да вземем едно интервю. Здравей, Иване. Здравей! Не мислиш ли, че този вид униформа ти е малко в повече така социалистически? Аз така мисля, може да съм малък. Като порасна, ще стана телевизионна звезда. Браво, Иване, браво, много хубаво. А какво е в повече на столичаните? Ти си в повече. Добре. Виждате, уважаеми зрители, след толкова много перипетии, накрая ми връчиха призовка. Оказа се, че единственото нещо в повече съм аз. Златин Цветков, благодаря ви. Трябва да го подпълвам това сега. Нямам време, нали? Да.